Здравейте! Тръгваме за зеленото училище. Да, сме в автобуса. Това е Минчето. Мишто. Тя шини и аз говоря като нея. Чекам. Ще се включи по някое време пак. Да. Така, здравейте! Няма смисъл да казваш здравейте, за тях е след няколко секунди. Това е нашата стая. Това е нашата стая, мизерна Йонето. Елито! Да. Ей! И общото малко мизерия след тук. Малко ли? Ей, това е моето легло, това е на Дея. Значи, това е най-мизерното нещо на света. Матрак! Опънат матрак! Мина! Да, друга новина е, че Стели спеше и тук и се разкара. И сега го ползваме като някакъв... Дрешник. Дрешник. Да. Само да видите банята. Банята е много мизерно. Мизерство! Мизерство! Това е мизерие! Само да видите още нещо. Ето и нашето козметично шкафче. Да, нашето козметично шкафче. Това е препълнено. Да, препълнено. И телевизор, естествено. Телевизор е много смосан. Сега. Точно пред нашата стая... Как се включват? Чакай малко, чакайте са. Йонето, специалистка ще го отключи. Да. Йо. И ще ходим да ги съдиме. Сега отиваме към стаята на момчетата. Чакайте, стойте. Да вижте. Пред нашата стая. Пред нашата стая има бойлер. Ей! Бойлер. Бойлер с бойлер. Ето само да ви покажа по-близко. То даже и тук няма. Ние сме в хотел. Така, ще ви покажем малко снимки после. Снимки. Мина бе, ела тук. Али искам да се... Ела тук, дете на природата! Така, сега Ели ще снима. Един момент, Ели, само да мина след малко по-отстрани. Селфи стик съм, ако не забелязахте, това ми е малко по-трудно да се ориентирам. Мина мръдни. Мръднете. Раз. 2, 3. Някой да знае къде ми е телчето, защото... Не, знам. Маци. Мина. Ще седим и нищо. Днес може да се приготвяме за дискотека на Опа! И така, сега ще питаме някакви. Да следиме Да. момчетата. Че аз събрах и ще сваля селфи стика, за да може да ви взема с мен по-подробно да разгледаме стата на момчетата. Тя е ненормална. Отиваме към стата на момчетата, която е там, както ви показахме. Най-яките стаи, между другото, предвид какъв е хотела. Има си и тераса, ние нямаме... Хора, искам само да ви кажа нещо. Едни от другия клас, в клас, където Стели се премести там, имат джакузи! А ние една скапана тераса нямаме и сме на таванско помещение. И едва се заключва. Може ли да се прави? Да. Тя говори по телефона. Добре. Да бях, аз заспах. Айде, сега ще си правим селфи. Предполагам се. А сега, както видяхте на снимката, сме на поход. Малък. Това е Стели, която ви казах, че се е преместила от мизерията в стаята с джакузито. Но сега ще се върне при нас. Идвам при моите мили приятели. Да. За вас буквално след секунди там местенето, обаче ние трябва да вървим 40 минути още. Покажи локвата. Вау! Тук има много кал. Сега ще има базик ever. Мен се обаждат. Не, кажи. Ала, скъпи, защо не ми се обаждаш? Кога те чакам? Ала как? Ало, скъпи, защо не ми се обаждаш?
От кога те чакам? Да. Като някаква Не, или така. Ало, скъпи, от кога те чакам, ба? От кога те чакам, ба? Ало, скъпи, от кога те чакам? Скъпи, чакам те. Абе, да тато ти те чакам, а. Скъпи, ти си. Кой ми се обажда? Фенка. Фенка. Да. Това е вратата. Ей тук. Тук спи Стелин. До вратата точно. Малко е разхвърлено, ама ето. Тук ни седят багажите. Тук е унищоженото от нас капче. Тук спи Мина. Тук спи Дея. Можеш да видиш на какъв матрак спи. Тук спа аз. Тук минаваме нещо такова. Там има също. И, значи, като минеш от тук ни е мизерната баня, в която смърди, Нефо. Ама старайте Тук ни е масичката за грим, тук е квара на Йони, тук има огледало, си гардероб. Тук е леглото на Йони и на Ели, телевизора и се връщаме тук обратно на моето легло. Хайде, сега нашата Йона се приготвя за дискотеката. Идея и аз съм готова обаче вече. Ели, тя не знам какво прави. Да, железна съм. Железна съм! Петя Боюклиева. Тя се отправя. Да. Ама тя това го... Това е влог. Мина много добре се направи. Къде сте ли? Ке. Ела Ке. И да. Няма да снимам на дискотеката, съжалявам, но в тая гъчканица няма как да стане. Ще снимам, когато се приберем. Промяна в плана, няма да снимам след това. Чао. Довиждане от всички. И до следващия влог. Дея, кажи чао. Чао! Чао.